днес ще играем Майнкрафт. Втори епизод на новата ни поредица и започваме. Фуй, не тук. Само ето до сървъра. Само къде съм? Я правим сега. Ако не знаете, потапяме се. Google. Грим ногти от картон. Що водата ми е? Вода, оу, шит, няма. Млеко ни дадоха. Сега малко клейче. Хора, не забравяйте да се абонирате и дайте по мръсно лайките за клипа и... Къде е легото? Шит, нямам хранене на страни. Много красиво. Шит, защо имаш толкова страни? Шит. Помните ли ония хак, дето ви покажа? Стрелите и ти самолета, нали? Ама се. Аз този клип не го качи, хора. Ще го кача по-късно. Дай ще ми я! Извинете, прекъсвам малко. Сега трябва да мерим. Не бот ли имаш? Не бе. Сега трябва да мерим по-маленько ни е пространение. Лъжичка зеле, бе. Чакай, бе. Аз се петеня. И сега се върнахме. Хо. Да намерим. И ми дай една вкусна крава. Няма вкусна. Абе ти нямаш вкус. Да! Ох, Ама да знаеш, значи не. в момента ми биха един шамар. Хайде! Ти ги заслужаваш. Holy shit! Брато, много си читър. Ето го! Няма да нападни, той през деня не напада. Да. Сам че ако го удариш. Аз му казвам да съм аз. Пак и убивай го. А защо просто не вземеш малко дърво и да си направиш клипки и да събереш камъни? Меко. Еми за какво И тук хора. Абе, Имат млеко. И този паяк. Как ме е страх? Хора, страх. Ама би... Меко? Не знам, нещо ме би. Човек си ме половин бучи. Брат, той те бива, защото си горен. I'm going! Брат, с Diamond броня ли си? Абе, ти са... Брат, Извинете, хора, не съм махнал. ти нищо не си махнал. Извинете, хора, не съм махнал нещата от очите. Ще попием малко. Паяк и ще го хвърлям. Ще пребием онзи паяк и... Ще преби малко хази. Аре, де са тези свини, бе? Препетели пържули! И той не съм го махнал. Извинете просто. Много се извинявам. За тези фейлски неща, дето съм правил. Survival, пък той да... Сега ще хвърля всичко. Абе, ти пък survival, слайши, тайл. Ламборджини, кой не е виждал кой е виждал бял плаче в наша гадна халфа? Аз! Кой е виждал но и бял Порше при Камфлан? Аз! Много яко. Много яко, сериозно. Някой
Арчи, сега всичко ти е дал. Абе, ще оставя паржолките. Вкусен даже, но мекото е много вкусно, чак може да го види. Вече знаете къде хлябно се приготвя. Странно биене да правим с дядо. Абе, вече искам да го оставя. Нали? Не съм такъв читър. Никой няма го фърлям. Цял епизод ще фърляме неща. Абе, не ги фърля, просто няма да ги има тук. Е, тук ще сложа и така. Просто ще ги фърля другия епизод, извинете, не съм читър. Хора, не съм читър, ама просто какво да правя? И ти не можеш да ги хвърлиш. Тук не можеш да се хвърлиш. Просто показах един блок и всички тези неща са останали. Локи блок Локи блок много да правиш. Абе, ти си лаки блок. Не видим пъти мачове. Не направиш. Holy shit, бе. Да, я си кажа, че пукна. Като ядеш да ти пукна нещо и айде. Чао, Броня. Защо ме? Какви са същия? Какво не стои? Скажи. Защото не съм читър. Тя не се оплакваш, ако ще ли си обаче после. Мама! И накрая намерихме. Ама ще се спържона един месец ще излезеш. Като се гледам. По-малко. Като се Защото гледам. обичам много да спринтя. Не, просто много малко играеш с Сарава. Не, аз като скачам и е по-гочно тя. Скачам, бягам. Виж аз как такова, виж кой е готино сега, да скачаш и да бягаш. Всичко ми стара случва. Виж кой е готино сега. Аз само ето и го повтарям. Сега ще направя на нормал. И така ще обработим дървото. Обработване, Кисели мустаци. Ай, мълчите, кисели мустаци. О, сечих се готина къща, която съм виждала на клипове. Видях бе. Сега се гледах един клип и видях много готина къща и сега ще я прекопирам. Прекопиране на къщи. Прекопиране на къщи. И хора, до тук ще бъде епизода. Чао!